вие дали имате впечатление, дали имате информация. Но ние забелязваме, че в Гърция беше разбит двуполюсния модел, вече в парламента влезе и крайната десница, но влезе и крайната левица, както те го наричат, а в нашите медии се нарича радикална левица, а не се нарича комунистическа партия, защото думата комунизъм в България е много опасна. По-скоро много хора се страхуват от нея. А в комунистическите структури основно се намираха и се намират и сега младите хора. Тоест младите хора и отляво, и отдясно, в крайните структури, наистина влязоха в управлението. Вие виждате ли едно такова бъдеще за младите хора в България? Тук като стана дума за крайната десница и за крайната левица, дадох един политолог, онзи ден мисля, че беше, който коментираше програмите и на крайната левица, и на крайната десница. Програмно, програмата им икономически съвпада в доста точки. Както на крайно левите, така и на крайно десните. Това не е само в Гърция. Скоро имаше избори в Франция и Националния фронт във Франция, така наречената френска крайна десница, беше на трето място. Президента на въпросната формация. Погледнах в интернет, видях им програмата на въпросния национален фронт. Какво се споменаваше в тая програма? Напускане на Европейския съюз, напускане на НАТО, напускане на... Значи, говорим за програмата на френската крайна десница, така ли? На френската крайна десница. Така? Пренасочване към Русия, национализация. Това им беше в програмата на френската крайна десница. Малко е трудно. Крайната десните обикновено са повече за частната собственост, но вече виждаме една смяна на позицията. И именно този национален фронт с тази програма привлича доста избиратели на социалистическата партия. Хора, които са разочаровани от социалистическата партия и от комунистическата партия. Според вашите наблюдения, във Франция се наблюдава процес на разочарование от идеите на социалистическата партия, така ли? Френската социалистическа партия като цяло не се различава програмно и по действие от техните български, така да се каже, съпартийци в партията на европейските социалисти. Това е добре познат модел за Западна Европа. 4 години управляват консерваторите, после 4 години идват така наречените социалисти да компрометират лявата идея, да я калкят, да я направят за... Ето тук имаме и пример. 4 години беше социалистическата партия на власт, правителство начало с социалистите. Реално погледнато, промяна, някаква социална съществена нямаше. Тоест не бяха взети някакви леви политически мерки, решения и стъпки. Добре, тогава, ако можете вие да обобщите отношението на младите хора в настроенията им към ляво ли са, към дясно, въобще, можем ли да говорим, че имаме такава ориентация и младите хора като бъдещето на страната, как очертават нашите политически траектории? Значи аз смятам, че деленето на ляво и на дясно това е едно изкуствено делене, поне за конкретния момент, сред младежта, трябва да се прекрати. Защото както в крайно дясно, така и в крайно ляво могат да се намерят сериозни млади хора, които да бъдат част от един бъдещ проект, от една бъдеща политическа сила, която да се яви алтернатива на сегашното положение. Тъй като и лявото, и дясното, това са вече едни, поне в този конкретен момент, това са едни размити понятия. Служащи си да ни противопоставят главно на историческа основа. На събития от преди 60-70 години. Само, че много по-важно е да мислим актуално за днешния ден, защото
има много по-големи проблеми от това дали аз съм ляв, дали моя съученик или връстник е десен. Това се използва и служи според мен използва се от външни, враждебни на България сили, които целят разделението ни на партии. На партии, на организации, на най-различни идеологически течения, за да предотвратят именно едно наше бъдещо сливане в един юмрук, именно едно наше бъдещо единодействие. Да, основното, от което се страхуват управляващите в тези 22 години демокрация, ако това въобще може да се нарече демокрация, е страхът от единодействието на хората, на избирателите, на трудещите се, ако трябва да го наречем, или на прогресивните маси. В края на краищата, ако се върнем 20 години назад, ние ще видим, че създаването на десните партии беше първо инспирирано, след това узаконено и след това до голяма степен напомпано с кадри от страна на определени хора в така наречената тогава Българска социалистическа партия. Значи трябва да се върнем кой създаде така наречената дясна опозиция в България, че това е изцяло била е плод на Андрей Луканов, на така наречените перестройчици в БСП. Така, значи можем да направим заключението, че младите хора са наясно за създаването на една изкуствено формирана и до голяма степен празна от идеологическо съдържание дясна опозиция. Защото и левите, и десните тогава, аз ще взема отношение по този въпрос малко по-късно, и левите и десните тогава много добре знаеха, че предстои, според разработения план на Ран и Ят, една приватизация, от която тези хора, които са в управлението, трябваше да имат полза. В същото време обаче, техните привърженици, техните гласоподаватели, онези, които ги държаха, а някои и до сега държат в парламента, трябваше да бъдат разделени, за да могат да се чувстват част от голямата политическа игра. Те да бъдат достатъчно добре ангажирани, да бъдат мотивирани, за да могат да дават своите гласове за онези, които ще присъстват в парламента и уж ще представляват техните интереси. Така България беше разделена на сини и червени. Но както младия господин Марков вече го каза, трудно е вече хората да се делят на цветове. Трудно е се делят както на леви или на десни. Защото България просто се дели на бедни и богати. Бедните са 97%, останалите богатите са 3%. Как се случи всичко това? Младите хора имат ли обяснение за тия процеси, които протекоха в България и примерно, когато говорим за приватизация, какво е вашето становище? Имате ли отношение към това? Защото приватизацията означава ограбване на създаденото от цялото българско, целокупното българско общество да бъде ограбено от тези 3%, които в момента управляват България. Като стана дума искам още един път за разделението на сини на леви и десни да повдигна въпроса, че когато родината загива, буквално пред очите ни, когато монополите най-нагло смучат от кръвта на българския данъкоплатец, най-малко е необходимо това разделение. Защото утре, когато ни дойде сметката от топлофикация, начислена трицифрено, никой няма да те пита дали си комунист, дали си социалист, фашист или националист. Ти просто ще бъдеш жертва на системата. Тоест, в момента ние говорим с вас и в нашото студио сега вие олицетворявате младите хора на страната ни или поне един кръг от хора, да речем от един район на София. Обаче, какво е вашето мнение за младите хора в страната? Имам така доста познати са идейници в страната. Имаме
така и структури на някои места в страната. С доста млади хора се виждаме в провинцията, в най-различни градове. По същия начин, както и в София. Дори там наблюдава се едно недоволство, но няма сила. Няма организация, която да застане на чело на това недоволство, да сплоти младите хора. Значи, уважаеми зрители, ние сме на финала на нашето предаване за днес. Чухме мнението на Георги Марков. Един наистина недоволен, но политически добре подготвен, ориентиран и с много добра политическа култура млад човек. В край на краищата, неговото последно изречение. Ние се събираме, ние тръгваме към нашето единодействие, ние не се делим на леви и десни. Младите, недоволни хора в България се нуждаят от онази сила, която утре ще сплоти техните усилия. И те ще влязат в управлението. Нека управляващите да го знаят. Благодаря ви за вниманието.